холандец от Холандия. Утрехт. Да. Да. Тук е дошъл на гости. Алкохол пиеш ли? И после... Да, бе. Български! Абе дай му, бе! Не, няма нужда за три, имам две домати. Не. Аз не съм гладен. Да има в раничка. Няма. Да има. Добре съм така, няма нужда. Няма нужда. Беше ми приятно. И на нас не е приятно. Изчакай. Не, няма нужда. Аз съм ял. Абе ти, ама да има в турба. Турба да има. Лек път. Живи здрави. Много здраве. Айде, много здраве! Беше ми много приятно. Мерси. Чао. Патрани, живи здрави! Здравей. Може, да. Мерси. Супер. Аз съм от Холандия. Имам толкова български език. Да, мерси. От колко години? 7 години вече. 7 Почти, да. Продължаваме с темата да избереш България. При мен са Кили от Танзания и Леон от Нидерландия. Здравейте! Здравейте. Да, Леон, ти си казвал, че си харесал България, защото е безопасна, защото хората са усмихнати, защото можеш да се разхождаш по всяко време на денонощието, без да те застрашава нищо. Това е Леон. Той е холандец. В свободното си време снима призрачните села и занемареното ни архитектурно наследство. Наскоро Леон състави електронната книга "Изоставените сгради на България", която съдържа над 150 фотографии от най-интересните места, които е посетил. И може ли носталгията и разрухата да са красиви? Те провокират спонтанни емоции в хората. Това е като да видиш случайно поникнало през пукнатините на асфалта цвет. Казва, че изпитва отговорност да споделя с другите местата, които е посещава. Сядай. Да. Това кой е? Това се видели. Ама не знам кой е това. Не знам. Ема как не знаеш? Познай. Ето тук ми е снимката. Много бе. Намери ми я. Да. Абе, штука. Коя е този? Това сте вие. Погледни. Знам. Много хубава. Хубава ли? Големи обици. Да. Много хубава снимка. Всички гледаха в мен. Всичко чужденци ме канеха на кафе, Така ли? на обяд, на всичко. Супер, Аз работех в Централна гара. Да. Ще видим. Софиянци ли сте? Не, Сливен. Сливен? Сливенската пела. Гледаш са и мислиш София, не? Сливен съм ходил, да. Сливен е яко. Ако се берем по 10 ще да закараш до Кавала, бе. Да. До Кавала? Имаме и барски, Който няма се купи, айде си. То в такъв случай да не се връщаме направо в Свиленград. Само направо. И давай Кавала. Александрополис, Свиленград. Документ за самоличност не мога да напускам република. Нашата съседка Гърция. Манастира се намира в подножието на Пирин планина. Покрай Мелнишките пирамиди. Войвода Янисън. И аз трябва да слагам. Няма. Пита заради край. Сега си под карантина. 15 дена с нас. В Мелник ли? Не, в отидем. А кой не спа хотел е добре? Спае. Под някой камък. Ние ще падем първи. Я си привики в пазвите. Без пазви. Я ги питай, имате за страховка? Имам. За страховка имате ли? Да. Значи ми дам. Газ. Дай газ. Да, газ. Право на шофьора. Това е.
Ей, Таню, изкара една ракия, бе, брате. Чакай, още една ще изкарам. Те тук почват ракийци. Cool. Alright, we're here in Melnik. Много знам, баба, що да се промени. Не е умно за народа, че... Сам ли си? На извора, студена вода. Пропаднах от третия етаж до мазето паднах. Жена ми. Ето тук нагоре ги хваната. Малко ожега. Ай, аз пълка до тебе. Живее там тази църква. Земята нашата е богата България. Да. Нашите хора избягаха в чужбина. Внучка ми е в Лондон 18-та година. И... женичката ми. Да. И вика, баба, няма да се върна там. Кажи как се казваш. Леон. Леон? Аз Да. съм баба Наска. Там съм първата. Баба Наска. Здравей. Може, да. Меси. Супер. Аз съм от Холандия. Съм толкова български език. Да, меси. От колко години? 7 години вече. 7, Почти, да. Искаш ли те водиме на хубава разходка? Може. Вие за къде сте? После ще трябва да се върнеш обаче пеша. Нищо. А защо дойде в България? За приключение. Хубаво време. Добре, че не е заради жена. Няма. Приключения, нали? Има. Има яки неща. Като щеш. Йоанна, ти имаш ли си приятелка? Нямам. И защо? Какво чакаш? Нищо, ще се намериш спокойно. Ще намеря. Така е по-лесно, знаем. Да, българките са хубави. Става и за пиене. Това никога не съм видял такова. Такова нещо не си видял. Такова само в Африка има, да знаеш. Това има в Африка. Да, в Африка и в Индия. Казват им рол помп. Че има някакво предназначение. Ако един е да измисля, другия да го разбира. Да. Всеки си има своето място, да знаеш. Точно така. Така че няма... Това е много важно. Да, много Аз имам 2 леви ръце, така се казва. Така ли се казва? Да. Но пък тук Ама има леваци, които вършат много добра работа с левите си ръце. Но пък Леон, тук ти е тогава силата, да знаеш в идейна... Силата е горе само. Нали? Да. Това не е малко, да знаеш. Достатъчно. Достатъчно е. Да имам интернет, защото не мога да се плаща. Малка ми е заплатата. Statue of God Седалчев. Ама нещо българско само. Нещо българско? Да. Добре. Какво е това, Жега? Аз съм Леон, спомните ли ме? С какво да видя? С влака. Ело да посетим. Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ама... Че 8 години в България. Да. Супер, идеално говориш. Меси много. Аз съм те гледал по телевизията. Така ли? Аз бях по телевизия, да. Някакъв спомени, аз Хубаво. нещо, ама не мога да се спомня за какво. Интересно предаване, на мен ми хареса, Да. защото как Надеж е дошъл там от Холандия по-богата, Слагай капака. Прекарай лавата човека да я снима, иска да я снима. Къде? Еми не знам, къде да я сложи, на слънце. Няма нужда, наистина. Не. А така. Руснака. А, така. Ой, мама, идея, кука да я бе сложи. Бачево, мисля. За другото село, Бачево. Бачево? Там? Надясно. Десно. Добре. Да. Нема се прижали пистол. Кой? Това. Така ли? Еми да, що ми иска да апе? Еми ти знаеш български? Знам. Аз си женен за българка. Не съм. Ергенче си? Сам. Сам? Всичко сам. Тук снимай сега и покажи там как. Да. Да се занимаваме с това. Кучето снимаш? Снимам. Така. Това е един от най-сполучливите руски мотори. Ага. Един ден, ако го караш, 2 дена го правиш. Трябва да направим презентация тук на момчето.
Има ли интересни неща тук в селото? Всичко интересно. Да. Интересните сме ние. Няма никой само. Интересните сме ние. Няма да ги връщаш. Мерси много. Само добри пожелания. Да, и от мен, от сърцето. Честит празник. Честит. Мерси. Елате си вземете нещо. Ракийка нещо, вино да ви сипеме, какво? Може една ракийка. Една ракийка. Малко. Аз съм ял вече, така че вие си хапнете. Домашна ли е? Домашна. Супер. Мъж си? Да. Женен, не женен? Не съм. Не си? Не. Нема ли убави българки, бе? Има. Има, разбира се. Българи са красиви много. Много. Обаче се искат. У България не знам дали си разбрал, ма те така сещаме си и одиме се на гости. Нема покани, нема 6, нема 5. Аз като реча и ставаме, идвам му на гости. Да. Роснага като ти дигне чашата и я сваля додолу, та и швабите малко така. Там много повече пият. Тук по-бавно. По-бавно, но мога да ти кажа, че се пие едно и също. Тук може по цял ден да се седне. Да. Зависи от компанията, ако е добра компания. Стара македонска монета няма. Няма ли? Българска. Само българска. Те затова гърците скочиха, защото Македония е гръцко, най-северното гръцко племе е Македония. Да. Абе не е като войнишки. Падама тук баш на хора, виж. Това нещо. Аз ходя навсякъде така. Да. Значи българите са гостоприемни. Много. Има и лоши, къде има и лоши. По-лоши къде не има? Да, навсякъде. Тук у България къде са най-много буклуците? В парламента. Аз имам една. Още една. Така ли? Значи, ако искаш да ходиш по Възселиците, този е горния път. Да. Този аз, по който идвам, е по-близък така към гарата. Има 2 часа. Има. Как имаш? Нали? 4:15. Май няма. Съветвам те да минеш от тук. По-добре, да. И после ще прецениш. Този е по-ясен. Тук се качва на Баира, пътя се губи малко. Да, няма как. И да. може да се объркаш. Ама и страхотно излезете. Хубав част е. И много цветно. Това надо има направо. Но какво да направя, бе, мила? При мен да изкарай. Трябва са малко по-таквома. А иначе, как се казвате? Как се казвате? И аз се казвам Силвия Джамалова Срънска. То няма други никакви срънски. Кажи му и ти как. Анета Лилкова Хаджиева. И аз съм Леон, приятно ми е. Леон? Да. Аз съм Надя Памова. Много хубаво име. Към само до Царова и ще ме оставиш. Да. Тръгна мета на моста. И полицайите стоят. Викат така и той спре. Къде отивате? Защо той каза? Трябваше да каже до жалено момце. Не е съобразил. Да. Тук нека отиде човека, няма да стоя такова. Екскурзия! Вижте, да. Специално? Важна е усмивката. Да. Така е. Айде, заповядай. Една вода. Да. Колко ви дължи? Няма, нищо не ми дължи. Какво? Нищо не става. Вода намерих. Бира после, в 3 часа. Както ти е казала. Като дойде, ще спиш тук. Дойде съседно момиче. Ще дойде, да. Съседно ще момиче видите. дойде. А на колко години е? 70. Сега не могат да ви пратят глоби. Тук си се разкарваме по нивите с вами. Един холандец избира България за свой дом. Какво го вдъхновява да пише разкази и стихове, и то на български. Вижте историята на Леон Делю, разказана от Редиана Божикова. Той се влюбва в България от гарата на граничния румънски град Гюргево. От момента, в който очите му виждат в далечината зелените могили на Русе, решава, че това е неговото място. Леон издава сам още разкази и стихове на български език. Всички те са вдъхновени от пътуванията му.
Как се казва кона? Звезда. А вие? Стоян. Аз Леон. Ти са на къде? Не съм решил. Живково. И после Веринско ще ходя. После Веринско? Пеша. Конната база ходиш ли? Не съм ходил. Хубаво е много. Така ли? Да, днеска в момента има там, яздат коне, има момичета, деца, яздат, може да правиш снимки. Един круасан тогава от там. С какво да бъде? Ванила. Има ли? Има с кремче. С кремче, да. И един ариан. Няма. Само тези безалкохолни соки. Сокчета. Вземете си какво си самиш. Имам такова кафеварка. Видях. Да. Ама на ток не разбирам. Като дойде дъщерята, тя прави. Аз си го правим на обикновено. Ама това е най-хубавото. И така се правят в Италия. Баничките си вземете. Всичко ли за мен или вие ще хапнете малко? Не, имам си, аз имам. И вчера беше задушница и съм яла много. И дъщеря ми си занесе на София и това ще си го хапне. Да пробваме. Не се хапне и сладки си вземете и всичко. Всичко имате. Не пий така голо кафе. Не? В България никой не пие голо кафе, нали? Само аз. Писи. Черно като душата ми. Ваша чучун, много работа. Не е платено. Я се казвам Силвия Джамалова Срънска. Няма други никакви срънски. Кажи му си как. Анета Лилкова Хаджиева. Не, това е момче от Холандия. Санусията, ние ресалоносията и дойде на изкарат три жени. Стават в 5 часа са в гора. Да. Хубаво. Разгледам. Как сте? Няма хора тук, трима човек. Трима ли само? Работи. Той в Холандия бе дошъл тук на приключение. В Холандия в София работи, не разбираш. Аз работя в София, да. София работи. Викам, нали му викам. Ами снимайте тук, дайте изявление, имаме хубави къщи, има за продан. Чист въздух, уютно и хората добродушни, не знам. Мисля, че да. Много по градищата, по-студено, така, непознати, ма ние тук се съпознаваме и сме близки и хубави така. Екстрени ни трябват много, да има топличко и манджичка. Нашите българи има много земята, нивата много благодат. Берекет, но обаче много икономиката. Да. Много отвънка. Турция, Гърция. И круши от Холандия има. Значи... наистина ядеме круши, сигурно са от Да. Пчелите, да. Има ги. Ами екстра. Сигурно вкусно. Доматите снимай там. Картофи има. Не уважавам как се живее така на далече. Правилно, че няма да излезне нищо. Аз ще умра. Ще умра след един ден сигурно. Нататък доматите се бяха. Това за ракия ли? Не, от това вадим меда. Да. Мед центрафуйно. Доматите, виж тук как се събира, виж какви големи. Не, подрежда. Това много. Не, поддържа. Нямам проблем. Селска работа. Да. Кошери за пчели има там. Работливи сте. Я тук гледате сме наредили, ако сме от цел. Малко е разхвърлено, ма си произвеждаме. Нищо. Има производство. Да. Няма. Печка. Печката, да. Да, на него готвим лято. Я това центрафуга за мед. Да. На колко години е къщата? Много. Семейно или? Много. Ами... Баща ми как 50... Чакай, ти кога? Значи некъде 50-та. От 50-та година е правена. Тук от скоро, като взе пенсията, булка за вега и он остана сами. Няма значение. И направихме си ядене, докарах сина и така идваме си. Всичко имаме и пиене, и ядене, какво да, за ядене, ще вика той, пиене, ракийка, всичко си такова. Он ако му убава колата, ако си жив, може да си директно на извора, студена вода
Той няма да е рентакарче, какво е Hyundai или какво? Рено. Френска. Може. Тук само с джип по тия райони. Тук става. До тук, щом стигнал, добре. Аз съм стигнал. Помниш си водичка, това но е... Но сигурно ако бях с майка ми, ще е страх. Ами то си за страх, горе ни кучета има нагоре. Така ли? Нали горе на уни са още кучета. Не бори се неговите закачат. Има, ама там нема да е он с колата, не може там. Докъде си враща и се па обратно и... Alright, so that was interesting. Разказът за ожесточената демонстрация е от Леон, нидерландец, който от 7 години живее в България, но сега е в родината си. Леон също не е вакциниран. Скоро се очаква нов протест, но не смята да участва. Не, защото щупят нещата. Не трябва да питаме управляващите дали можем да живеем на свобода. Холандия. Холандия. Нали? Дай да му и меже, бе. Пешеходец. Дай да му меже, бе. Направо сте псиите се сервира. Всичко има. Ти ще ударил тото да бе. Яха види. Айде, здраве. На здраве за България. Да, така за България. Да, виното бе. България е най-хубавата държава в света, в която може да се живее. Не знам само как е ударението, Леон или Леон, както да е, Леон. Както искате. Така. Хлебче? Не, добре. Бъгнешки... Дроболи. Да. Това дроп ли? Дроп. Бял дроп, черва, шкимбе. Всичко? Да. Това лук. Това е за дроп сармата, лук. За сармата. Това е огън. И това скалата май. Да, тук има печеното агне. Ето. Това цялото агне? Да, цялото. Като почна от начало и викат едно. Даже не знам как. 30 души. 30 само? Толкова. То много малко. Малко. Стари. Вие внучите имате ли? Имаме Банско. Банско? Значи не е далече. Не е в чужбина. Не са в чужбина. Да. Картофи, боп, вадиме. Тютюн? Тютюн нямаме. Няма. Това ще е тютюн. Много работа. Па не е платен. Да обикнеш чужда страна и да милееш за нея е рядко срещано явление. Вече 8 години нидерландецът Леон живее в България и я вижда по начин, по който самите ние не винаги успяваме. Питаме се как и защо точно България. Аз имам само един отговор и това защо не. Се сещаш, баба, една бабичка. Нема какво да ти дам такова. Не трябва. Само компот имам, друго нищо. Хлебчето е достатъчно. Нема баба какво да черпа, нищо. Не съм гладен. Тук спивате. Тук изпа краката ми късичко. Нали ви е малко... Уж да, тук въненката стая. Гледа, видиш ли? Горе. Виждам. Тук капало, баба. Добре, че турната, ва. Нере. Я. Тетава, къщата. Да. Голямо. Тя разфръгва мъмзо. Голямо е. Печка. Нема една стая със света. Трябва. Боже, мамино. Мерси. Да се хранявате. Това е едно сокче. Сок ли? Да. Добре, баба, мерси. Чай. Влезни ли? Шоколад. Ще влезнеш ли, мамино? Айде за малко. Хайде, я. Кати! Я, бабата, завтра на вълчето я. Чакай да се облеча. Не, сме за Кашмир. Пази, баба, пази.
Айде, облечи се. Чака се облече, баба, че са не облекло. Я седни. По-добре вече. Сега Да. по-лошо става. Сам ли живеете? Или Сам съм бе. със съпруга? Не. С съпруга, ама съпруга не е тук. Ага. Чужбина. А имате ли градина нещо за домати, краставици? Домати, краставици сеехме, ама вода няма. Нищо няма сега. Колко години си? 28. 28. Горе-долу трябва да ожени се вече. Дойде време за... Крайно време, нали? Да. Защото годините отидаха. Нали? Да. Ако майката, бащата, когато са му родили, направо дадели се данни там, общината, ако не дадели след 2 години, ако дадени, това не се били, никой не знае. Ага. Разбрали се? Да. Горе-долу ще речем 80, да кажем. Ще ядеш ли домати, пипери, зеле, това, ще идеме по-рано. Какво ще иде тогава? Виж тук школяри, вода няма. Само клечки има. Ага. Само клечки. И вашия край има ли така храст след това, така? Не е толкова топло. По-зелено е. Така ли? Няма да е така. Трябва да оцелеем, това е. И краката какво е направил? Отвърн нещо? Да, отвърн това. Тук ли стана? Да, тук някъде. Аз през време на службата 18 км отиване и връщане по 18. Така ли? 36 км бягал съм аз. Това е много. Ако даваш мене, имаш ли за тебе? Има. Къде има? Имам още една голяма бутилка. Това за вас. Хайде, мерси много. Да живееш дълги години. Може да го отворите, нали? Да, бе. Добре. Знам го, бе. Да живееш дълги години. И вие така. 80 години. 80? Страхотно изглеждате. Здрав и силен. Зъбите има, всичко. Само една нова запалка. Още резерва има. Резерва има. Никой няма. Всичките... Тук 9 семейно има. 9? Всичките по двама души. На младите, освен града. Деца няма? Децата никой няма. Никой? Тук училище няма. Само Кърджали има. Да. Няма превоз? Превоз има автобус, понеделник, петък, четвъртък. На седмица 3 пъти. До Кърджали? Да, до Кърджали. Това не е лошо. А почта как се получава? Почтата тук идва. Пазарджия идва от града. С минибус. Значи как се чувствате тук? Тук, нали, младите, нали те каза, други държави, Данмарка, Алмания, всякъде вънка работят младите. Даже града няма млади хора в Кърджали. Даже там почти няма. Всичко е... Всичко вънка бе. Тук нито работа няма. Да. Старата, тук много хора имаше, всички тук сядаше. Всяка вечер. Ама сега никой няма. Сега никой. Само вие по пейката. Това къща остане. Всичките почина. И тази ли? И тук, паднал виж. Колко къща имаше. Това долната виж. Това живее Асеновград. Асеновград. На колко години са тези къщи горе-долу? 50, 60, даже 70 има. Ама това е почина всичките. Нагоре има ли още къщи или няма? Има. Безодна, мазодна, много живее. Така ли? Колко къщи има там? Горе-долу много хора има, 50-60 къщи има. Как се стигне до там? Не може, нали? Може. Пътя има. Се отиваш всякъде. Мечки има ли случайно тук? Няма. Мълк, мечка, той летно време череше, миреше има, ама тук не идва. Тук чакала, микала има. Даже викат с нощта. Така ли? Викат. Та година крава мрава от само не изял. Да.
Абе ние един-два кутия на ден отиваме. И стои тютюн до 80 години. Това добре. 80 години повече. Да. Но тази годишен, тук братовчета работят тютюн, от него взимам така. Ага. От този тютюн не мога да пушиш. Не. На две ръце има. Долна не. Първата, третата. Така ли? Уч. Последен не мога да пушиш. Мирише. А то миналия годишен всичките може да пушиш. Ама тази годишен нема. Ми хубаво. Айде. Живи здрави. Турски разбирате, нали? Да. Гюле. Гюле. Hoşçakalın. Naim моята има. Да. Мой наим. Вчера починал 6 месеца става, сами ще го оставям. Извинявай. Близо време, тия трябва да отивам да живеем там. Нали? Сами ще лошо. Да, сега имам долна воден, имам момче, куклен имам, момиче имам Турция. Аз в момента самичък съм. И как се чувствате? Какво да правим? Не е лесно. Жена ми починал, 6 месеца става. Да. Трябва да отивам. Как самичък така лошо? Да. Времето бързо. Не е хубаво. Не е хубаво. Да. Иначе сте здрав? Да, нали? Здрав сте, нали? Да. Да. Така положение. Сега какво готвите? Сега ли? Да. Я да не готвим. Чорба или? Чорба. Малко месо това. Дори какво да кажем, няма нищо. Няма. Хайде. Добре, готвите. Приятен обяд. Живи здрави. Хайде. Hoşçakalın. Хайде, саламет на гена. Салам. Без обувки, нали? Да, с обувки, не се събува. Заповядай. Тук има що да снимаш. Има. Гледай, тук много има неща за снимане. Много история. Васил Левски. Всичко. Стефан Стамболов. Да. И кога дойде? Скоро ли? Днеска. От София. От София тук, да. Писмо до Левски. Тук имам магазинче за дрехи. Аха. Видиш. О, това е интересно. Много дрехи. С всичко се бавиме. За женски. Има и за мъжки. За мъжки има. Има както и за тебе. Има хубави майци. Има, гледай. Как хубави. Сега ще свариме кафе. Да. Това ти си очи такива, нали? Да, аз съм с малки. Хубаво това. Хубаво, да. Това ще ти личи, да. Ще ти отива. И тези са хубави също. Да. Но има така хубави неща. А сувенири имате ли? Сувенири... За Босилеград. За Босилеград може да има моето... Аз имам двама синове, имам голяма къща на друго место. Аз съм работила в Германия. И на синовете съм построила друга къща. Аха. Тук е старата къща, ама сме я реновирали и ние живееме тук. Да. Имам двама синове и 4 внучета. Супер. Синовете са един 73-то годище, един 74-то родени. Да. Един е икономика завършил, другия е учител. В София е завършил, един е в Ниш. Мацо. Много красива къща имате. Дойде си, имаме едно гостче. Добър ден. Това е мой съпруг. Момчето е от къде беше? От Англия? Холандия. От Холандия. Леон. Холандия. Димитър съм. В България живее и идва и си сника знаменитости. Аз го покани на кафе. Да, хубаво. Браво. Снимам историята на мястото, ако не ви пречи. Как всичко снимайте? Какво иска? Какво обича да снима? Това е Луков марш. Да. В Босилеград. В София. Да, виждам. Да ви поясна, не ли знае, той е французин. Това е на Света неделя, нали? Да, от Света неделя тръгнахме па до къщата на генерал Луков. Искаш ли ти черно кафе като него или че пиеш две в едно? Да, че пием.
Да, супер. Еми, виж какво, ние, как да ти кажа, аз съм националист, обаче в градивния смисъл на думата. Да. Разбрали ме? Разбрах. Ама то ли да и на тука? И това е Охрид. Ема викам... Да, Охрид. По-малката черква, не е онази там. Да. А това е моята сватба. Сега царска България, виждаш ли как е по-господа и по-квалитетна е сликата, самия материал. Да. А това бяхме на един матч в София. Левски това е баща ми. И той си замина вечерта, отиде си на ония свет. Епа, толкова му писано. Да. Добре изглеждате на снимка. Моя? Добре изглеждате на снимките. Еми... Хубаво. Да. Не сме много Моята госпожа е фотогенична, аз по-не съм. Поне изглеждате щастливи, нали? Това е най-важното. Абе, колко щастливи, аз лично не знам. Щастливи, семейно щастливи. Семейно, имаме си деца, имаме си всичко. Обаче... И сега, че ни се родят още две близначета. Политически въобще не съм щастлив. От майките. Въобще не съм щастлив. Момички, много ни мачкат тук. Да. Страшно. Тия нашите мърчат, нашите са по-виновни. Колко Леончо захар да сложим? Без. Без, браво. Без. Добре. Детето иде да снима, викам ела. Ако иска да нощува, има къде. Той вика, че заминава за Врани. И на тебе ли без захар? Нищо не нечеш. Нема, Митко? Съвсем малко. Я ще сложи, деце. А? Я ще си сложи. Добре. Всичко за България. Всичко за България. Има и за Румъния, Брела и Молдова. И там има българи, нали? Там сме ходили 2 пъти. Да. Там има много българи. В Комрат, нали? В Комрат, в Кишнев, в Тараклия. Къде е Татьяна, къде беше? От Тараклия? Да. Там сме гостували. Много хубаво. Интересна къща. Тази къща е 130 години. Да. Аз като един месец не съм писала прах. Не е интересна, ама... Първи български нощувал тук. В тази стая е нощувал. Това четох в тази, нали? Там имаше табела, прочете ли? Да, четох. Понеже това е Попова къща. И сега баща ми Бойчо. Вие спивате тук, нали? Тук аз. Добре. Това е магазина. Толкова ми е мило, че да. Смием при Екзар Стефан. Тук не съм начинила, но може да види детето. Ето. Това не е спалната, тук е той спал. Добре, заповедай на масата. Айде, ела да пием кафенце. Много меси. Нали, той, с който падне в бой за свобода, той не умира. 34-та година. Последен проект е Джаз Трио с Штрайка. И след това, нали, като хвърляха там тия майсторите, така по ливадата, сега ще кажа, и на третия ден, на третата година не можах да издържим и вземах от брат ми камион, той имаше самосвал. Да. И отидохме, 4 камиона изкарахме, нали, по клуб там, от черемиди, от какво ли още не. Тази глупост направиха тия. Добър ден! Наде! Ти си винаги тук, бе. Ало, момченци иска да види църквата. Мога ли да? Дали че дойш? А? Ай. Бегай, кучо. Нема, бре, мучиш се. Да, нема. Мучиш се. Там пожарва на полиция, там... Мучиш се. Това е много голям ключ. Да. Да. Голям. Вземи го. Ако искаш, сликай го. Това е от 901 година училище. Руши се сега, готово. Виж какво училище. А без ремонт, нали? Без... Това не е пипнато нищо. Това как се казваше? Клепало, нали? Да.
Искаш ли ти да отвориш? Да. Аз ли да опитам? Да. Добре, само да ми Мога да те снимам. Така вече работи. Вече няма нищо. Работи ли така? Да. Айде. Ама върти наобратно. Надесно. Надесно. И дърпане към себе си. Малко я вани за елхата. Не искам да го щупи. Не, няма да щупиш. Малко я... Надесно върти. Към тебе я повлечи малко. Не става. Вие да го направите, защото вие сте по-силен. Малко по-ячко. Готово. Така се правите. Па друго што имаме? Ти, Стефане, че дојде руча, нема ништа. Па тражи, како да го тражим? Дома звони 100 пути. Не. Па ако но има за него. Земете се. На здраве. Айде на здраве. И добре ни дошъл. Мерси за всичко. И пак да ни дойдеш. На здраве за вашия... Айде вече, ела назад. Аз идем, чекай, стой. И на здраве за България. За България, да. За България и за Холандия. Да. За двете. И за всичките, да е мир. За всичките. Да е мир. Това е най-важното. Най-важното, да може да е мир, па да се видиме, иначе страшно, не обичам войни. Не. Така, айде на здраве. На здраве. Добре дошъл. И Мерси, по-добре си заминал и пак да дойдеш. На здраве. Уважаеми зрители, при мен е холандецът Леон Делю. Здрасти, Леон. Здравейте. Правилно ли ти произнесох името, че аз така със самочувствие го казах? Леон съм, да. Леон. Точно. Добре. За толкова кратко време, 6 години от първото ти идване в България, толкова много неща посветени на нея си направил. Как изглежда България в твоите очи? За 72 месеца вече доста места съм посетил и България, мисля, е една страхотна държава с много различни неща, много разни хора и за мен вече мога да я наричам дом, мой дом. Даже сградите те говорят една приказка, а не знаеш какво е точно. И трябва да намериш една история. Примерно от хората ще разбереш какво да е било. Да. И това за мен е... Ще видиш, че България има много наследство в манастирите. И всичко може да пипнеш с ръката. Ножове на колко стотини години, свеща, всичко е много старо. И това за мен е нещо невероятно. Нали, къде мога да намеря работа, да не е ужасно скъпо за мен. Къде мога да намеря постоянен контракт, договор за работа, ами тук може. Но ти си по-добър посланник на България от повечето ни евродепутати, така хубаво говориш за нея. Да. Просто наистина много съм впечатлена. Кажи ми, ти успя ли за тези години, в които си тук, защото едно е да си турист в България и да дойдеш с влака от Букурещ, друго е вече да си жител на България. Успя ли да усетиш хората, материята на българите? Аз не очаквах да остана за толкова много време. И като дойдох тук, видях, нали, крилица, буквите. Аз мислих, мали, това никога не може да се научи човек. Но това румънски го знам. И като бях тук, слушах български, мислих това как може да се научи един чужденец. Обаче като пристигнах, 2-3 месеца почнах да говоря. Много от началото съвсем бавно, но сега съм вече тук и това без уроци. Просто от хората, защото имат много търпение за чужденци. Това е един стих от преди 5 години, на кой път съм го написал. Ще ви разкажа. Стихът се казва "Пролета идва". Не е много точно, ще влезнем есента, най-прекрасният сезон в България, обаче все пак е интересен. Така. Птиците се връщат от юг и слънцето изгрява от изток. Бабата пали печката за пореден път на селото покрай реката.
по-топлото слънце и бялата луна. Всеки ден е различен. През зимен студ или лятна жега. А животът пак е същият. Хлябът мирише хубаво. И ракията е силна. Това е много важно. Около селото горите са тъмни. За птиците това е рай. А за бабата също, тя чака пролета с една чаша чай. Може би е много смотено, но... Така виждаш ти България, така че не е смотено. Много ти благодаря, Леон, че днес ни беше гост в предаването. Уважаеми зрители, оставяме ви да изгледате един рекламен блок време и след това се връщаме. Вижте как.